Нашият екип разбира от деликатни материи и знае как да третира повърхността на всеки вид мека мебел – диван, футьор, табуретка или стол, и така достигаме до почистване в дълбочина и красив външен вид. При изпирането на диван замърсяването ще бъде отстранено от седалките, гърба и страниците. При наличие на възглавници ще бъдат двустранно почистени всяка една от тях. За вас остава да се насладите на следните ползи: повече свежест и приятна атмосфера в дома, по-дълъг живот на мебелите и по-добър естетичен вид. Последвайте ни в Facebook, YouTube и Instagram.